обичам ви! И така, скъпи приятели, много рядко ми се случват такива емоционални моменти да плача на сцената. И за това сте виновни вие. Какво ви давам толкова, не знам, да ме обичате и аз не мога да си го обясна. Но съм готова да започнем с нещо по-весело, защото аз като почна да плача с часове. Затова майстор музика. Нещо весело да изпееме на хората, ако си тук, ако не си на друго място. Да поздравиме хората, дето си при тях. Яна ви чува, не ви чувам, Сливен! Ние не бързаме. Така като гледам, тук съм, ще пея, ще се раздаваме, ще танцуваме. Не забравяйте обаче за какво сме се събрали тук, защото това е много важно. Ако някой по някакъв начин ви тормози без значение, дори да ви накара една дъвка да издъвчите на сила, обърнете се и потърсете помощ, приятели. Музика. София ма иска, гора ма натиска, някой във ъгъла иска да го стиска. Супата шатука, искам да избухна, кугите ма чакат, иска да им бутна. Чалдиди клинато, мато баш пердято, Кой къде е бил, с кой се е спил, с питиетата, кой е прекалил, всичко тук се знае. Само слушай и се смей, на жена си кой изневалил, аз ли теб или ти си ме забил. Здравия морал в петък става лек, но и аз съм човек. Петък, събота, неделя, в тая дискотека пак ще се заселя. Халелелелелелеле, Раза за пуска, водка за вечеря. петък, събота, неделя, моя видели ме ще ме застреля. Халелелелелелеле. Шефче названи, че твоята леля. Айде, момчета, може да още! Я да чуя момичетата как ще извикат за момчетата! Я да чуя момчетата за момичетата! Нямаш ама грам възпитание, в нетрезво състояние. Пак главата ти за украсане и се носиш пак по носите. Понеделник е
мъже тук тази вечер? Момичета, имате ли красиви момчета? Къде са? Къде ги? Момчета? Здравейте, красиви момчета! Момчета, гаджета имате ли си, бе? Така ще кажете вие, какво да кажете? За всички мъже, за милиони тази вечер! Сега искам да пеете всички! Мъж на хоризонта, ти ми пасете, не така, че хитам много сме в двете. Давайте си, завърти се и върви си. Аре да не се буташ, моите момче. Дяволът ме кара, просто и полека. Дрехи и задръжки, нека пада в нега. Няма проба грешка, ти си човека. Как му пея на уши, имаш милиони. Жълтни за купони, всякъде ме гони. Време е да го удариме на ключек, момичета. Ай, чула, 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 а така. Ай, чула, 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 а така. Ай, чула, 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 а така. Момчета, точно така ви искам. Ай, чула, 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 а така. Ай, чула, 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 а така. Ай, чула, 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 а така. Айде, момичета, сега смело. Ти го можеш най-добре, усещам го. За най-големия за милета! Точката червена, вика на жена. Няма нищо общо с разумът изобщо. Ще играем ли игрите за напрегнали? Батко ми не ти не дай готова секс. Дяволът ме кара, просто и полека. Нека ти задръжки, нека пада в нега. Няма проба грешка, ти си човека. А това е само нашата нощ, приятели. Имаш милиони, жълтни за купони. И сега внимавайте! Удари го на любов! Ай, чула, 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 а така. Ай, чула, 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 а така. Ай, чула, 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 а така. Удари го на любов! А така. Ай, чула, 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 а така. И сега, приятели, ще направим ето така. И още, и още! Айде, стигат най-добрите! Само толкова ли можете, бе? Затова ли се съпих босова? Страхотен си, моите момче, ма не ме изненадвай така в гръб. Така в гръб не дай да ме изненадваш. Да не фана да получа някоя страхова невроза тука. Дай късмет, дай А Боже! нали знаеш това какво го лекува само? Може ли една ръчичка да ми подаде?